Сметам да дам към 200 лева за шумоизолация, която да поръчам сега, за да може да пристигне на време, когато започне ремонта в студиото. Да е пристигнала вече, за да мога да налепя на фъканата стена. Защото как да ви го кажа, от преди много време, сигурно над 8-9 месеца, аз съм скупил един компютър и ще да го слагам в новото студио. И новото студио, само проблем има с него. Не беше се отказал от студиото. Има надежда, просто абсолютно всичко става бавно. Разбираш, че сега... представи си, че нещо, което съм планирал да е готово вече, се бави с 6 месеца. И аз искам да се гръмна. Имах много бяха високи очакванията ми всичко да се получи нали, както трябва подред. При което... нали се чули лафа, каквото може да се ебе, ще се ебе. Буквално каквото можеше да се ебе, се еба, че много ми беше тъжно. Имах много големи амбиции, за да имам и аз като нормалните хора едно нормално студио. Защото в момента съм в спалнята си, нали, ако дръпна то. Ако махнем този гринскрин, зад мен е спалнята ми. Тук имам някакви неща на стената наредени и компютъра ми все още седи на място, където е сложено от преди години. Но аз сметах да имам ново студио, където дори да не стримвам от там, да продължа да се стримвам от тук, защото в момента имам шумоизолация и всичко наредено вече. Да имам ново студио, където може да снимаме по-интересни неща, като например как принтираме неща на 3D принтер, защото сметам да взема 3D принтер. Там да мога да снимам ревютата, което да ми е по-лесно, защото в момента всеки път, когато искам да снимам ревю, трябва да разчистя цялото си бюро, да изглежда приемливо, тъй като аз оставам много букуци по него. Да вкарам всичкото осветление да го настроя, да вкарам камерата с аутокито и абсолютно всичко и да го настроя, да се закача целия в микрофони и така нататък, да сложа, както сега трябва да правя ревю на един монитор. Трябва да махна моя монитор, който не се шегувам, той е толкова голям, в смисъл не мога да го покажа буквално. И да, и сега съм много по-щастлив, ако имах просто една отделна стая, в която да има просто една лампа и една маса. Но нямам. И цените на офисите в Пловдив са неприемливи. Така да го кажем. И другия проблем е, че всички приемливи офиси са в другия край на Пловдив. Което също е проблем. Защото едно е офиса ви да е в съседната стая, друго е офиса ви да е в съседния квартал. Даже през един квартал, но няма значение. Дори с колелото ще ме отнема половин час да стигна до там. И накратко, фак! Имах перфектния план. Исках да имам студио, исках да имам хубаво студио. Защото за всички тези години, които съм стримър и контент креатор, абсолютно всичко, което правя е много временно. Ако мога така да го нарека. Дори в момента използвам осветлението ми не е като на другите стримъри по 400 лева на Elgato. Осветлението ми е някакъв USB LED ринг от магазин в Подлеза. И същевременно този същия O-ринг е залепен с Tixo, защото преди няколко дена или преди седмица, докато стримах, той просто се щупи самичък, просто висна. И аз го залепих с хартиено Tixo и той в момента седи така. Но много се надявах един път да седна и да направя всичко както трябва, нали, да направя едно студио, където тавана да е хубав, нали, с хубаво такова RGB осветление, да може да пускаме там лампичките, да е лилаво, да е зелено. Да има хубаво осветление, стените да не са криви, господи мой, вие си нямате никаква представа в какъв апартамент живея. Тия, които са го строили, те не са били пияни, те са били повече от пияни, брат, това не може толкова да е криво всичко, смисъл, една летва да имам. Ако аз не мога да строя, не съм строител, ма дайте ми една права летва просто. И ще направя си целият апартамент по-прав, господи мой. Мисъл, в коридора ми, не знам как да го снимам, стените са така. Мисъл, те са просто така. Така са. Няма прав ъгъл. Как те е крив? Целият блок е крив, целият апартамент е крив, всичко е криво. Аз се опитвам, аз не мога да наредя шумоизолация на тавана, защото стените са криви. Шумоизолацията е по-права в стените. Виж, шегувате ли са. Но както и да е. Цялата идея на тази история беше, че аз исках да имам едно студио, където да имам хубав RGB таван. На тавана да сложим, нали, шумоизолация, да не чуят комшиите като крещея.
да направим паркета да не е като от 86-та. Да може да сложим хубави бюра, нали, някакви етажерки зад мен, да може да сложим, нали, фенарт, който сте ми давали, неща, които съм отцветявал, да може да сложим, нали, като пусна камерата, да не е гринскрин, както в момента, защото то гринскрин е единственото нещо, което прави да скрие останалата част от спалнята ми. Исках да има нещо готино зад мен, нали, там етажерки и така нататък. Влизате в интернет, тръгвате да гледате колко струва на етажерка, 800 лева. Ама готио! Не се рестартира компютър. Ама готио, има етажерки по-ефтини от 800 лева. Да, ама приличат на шит, аз искам хубаво изглежда се етажерка, да може като пусна камерата и зад мен да е някакво такова етажерка. И планирах всичко това да е готово, чат. Преди 10 месеца. То не е започнато, разбирате ли? И вие най-вероятно се чуете какво се случва, защо няма апдейти и така нататък. Знаете ли колко неща бавя? А кога се очаква да е? Господи мой, ще се пръсна мозъка, нямам никаква идея. Просто вече не знам, отказвал съм се, разбираш. Ако нещо е трябвало да стане, нали сме имали някакви приемливи срокове, всичко се е забавило поне 2 месеца. И той най-големият проблем е, че, например, аз не мога да направя нищо в това студио, докато не оправят тавана. Те трябва да дойдат и да построят нов таван. С RGB-то и всичкото измазано и бойдисано и така нататък. Защото аз не мога да тръгна да слагам мебели вътре, те ще се усират. Обаче не мога да тръгна да правя ми пода, защото пода е лакиран преди да се родя. И е много шит. И викам да го направим хубаво. И след това трябва да правим окабеляването, което е от времето на соца, което значи, че трябва да направим и всичко оттам, от начало. Трябва да се опънат нови кабели и така нататък. Нови контакти, защото, например, в тази смотана стая има 2 контакта. Господи мой, дай, имайте милост, как 2 контакта, бе? Ние сме 2022, да ме трябва 10 контакта. Мисъл, ме трябва просто контакти един до друг. По тройки, разбирате ли? Цялата стена да е в контакти. Няма да ми стигнат. И въпреки това, всичко се е, разбирате ли, много е тъжно. Защото планирах всичко да е готово и да вече да имам някаква такова това ми е новото студио, така нататък. Всичко се е печат, направо ме е тъжно. Защо не са го почнали вече? Защото все още има нещо, което бави абсолютно всичко, защото, както казах, неща трябва да станат подред и ако първото нещо се бави, всички неща след него се бавят, защото аз не мога да действам. Нали, не мога да почна да правя някакви неща. Много ще е голяма грешка да оправя пода, преди да измажат тавана, защото ще усърят пода. Да. И ще е много трудно да оправя стените преди да оправя кабеляването, което не мога да оправя преди да оправя тавана. И проблема е, че аз искам да направя всичко на един път, защото в тази стая, в която в момента се намираме, когато се нанесах, имаше... Вие може би сте гледали влога, където Вената беше на гости и беше навсякъде и не можех да го изгоня. И тогава всичко прилича на соц. И от тогава аз с собствените ръце съм оправил голяма част от тази стая, но много неща не ги оправя както трябва. И сега ма яд, защото, например, в момента съм стигнал положението, където аз не мога да оправя пода, защото отдясно на мене има някакъв гардероб, който тежи 3 тона и не може да бъде мръднат. В смисъл, той просто беше сглобен на място. И той не може да помръдне. Той се е сраснал с паркета. Невъзможно е. Но да, цялата тази история, исках да имам студио, исках всичко да е сетъпнато, да може да снимаме неща там и се бавим от месеци. Историята е, че искам да направя едно студио, обаче да го направя като хората този път. За да не минат 5 месеца, аз да кажа, трябваше да оправим това, ама сега не мога да го оправим, защото това насира това. Защото в сегашната ми стая всичко е сетъпнато временно, обаче в момента да направим нещата както искам мисля, че невъзможно. Просто това е проблема. Защото ако искам висящ таван, той не може да бъде сложен, защото пък не ми гардероб от Ikea, струва 1500 лева, ма той е огромен. Мисъл, той влиза точно в стаята ми. До милиметър.